Цели села в Североизточна България са с отнесени покриви след силната буря в Разградско и Селистренско. Сериозни щети нанесе силният вятър и интензивните валежи и в областите Смолян, Кърджали, Ямбол, Шумен и Търговище. Близо 300 пожарникари участват в отстраняването на паднали покриви, стълбове и дървета в цялата страна. Малко след 13 часа през село Долец преминава смерч, какъвто жителите му не са виждали досега. Покрива! Нищо не остана. Сиглите нищо не остана. Здрава къща не остане изобщо. По първоначална информация са отнесени покривите на над 100 къщи. Съборен стълб има, дърва имаше. На обяд силна буря е повалила дървета в района на село Долец, повалила електрически стълбове и скъсала проводници и има отнесени покриви на къщи. В селото няма ток, тъй като са скъсали проводниците, ще отнеме известно време за изграждане на нови мрежи. Но ще бъде осигурено достатъчно подаване на електричество към секциите, където ще се провеждат балотажи. Десетки повредени или отнесени покриви, паднали стълбове и дървета, пък и равносметката и в съседните села Прохлада, Колобър и Секулово. На място са изпратени екипи на пожарната, които да отстранят щетите. Десетки сигнали за щети след бурята в област Разград. В селата Лъвино и Тодорово също е преминал смерч, който отнесъл покриви и дървета. В областите Ямбол, Кърджали и Шумен са получени десетки сигнали за паднали дървета и клони след разразилата се грамотевична буря, има и места без електричество. Лошото време е станало причина и за десетки катастрофи. Затова от полицията призовават шофьорите да карат внимателно.